надолу. Написали го, записали го, защото го забравя точно. Да. Това така, например, са скъпи момичета. Ние сме че само ние сега. Моето дете на 30 години. Браво! Като сега запомням мига, в който ни казаха: Доротея, че си ту имаш дъщеря. И защо ли не съм мъж, но очаквах, че детето ми ще е момче. Та от тогава и за сега моето шиле не представя да ми е за нас. Което и благодаря, сега ме държи в тонус и с нея никога не ми е спешна. Благодаря ви, че сте с нас тази вечер. Няма случайни неща. Аз не знам дали си спомняте, че ви казах, че 22 човека сме по списък плюс 3 деца. Сега в момента децата сме 15, толкова на колкото години изглежда дъщеря ми. Дано всеки юбилей, не дано, искам да сме пак ние и тя да изглежда 15. Така, благодаря ви, че сте с нас тази вечер. Скъпо дете, всички радости и щастливи ми дни, всеки твой успех, всеки повод за веселие и смях, да бъдат споделени с приятелите и те да са винаги до теб, за да се наслаждавате заедно на магията, наречена живот. На здраве и нека си пожелаем да живеем така, все едно, че на земята е рай. Може би няма друг. Сигурно. Обичам те, Филе. Много си изоглавена на майка. Много, майка. Майка.